Уважаеми господин кмете на община Босилеград, господин Захариев, уважаеми държавен секретар на Министерството за човешки и малцинствени права и социален диалог, господин Бошев, уважаеми комисар за защита на равенството, господин Антониевич с екипа му, уважаеми гости, директори, представители на институциите, уважаеми медии, уважаеми професор Жечев, уважаеми професор Василев, скъпи приятели, уважаеми сънародници, където и да живеете в Република Сърбия, от името на Националния съвет на Българското национално малцинство в Република Сърбия и от свое лично име честит празник. Пожелавам ви здраве, сила и повече усмивки. Уважавайте себе си, но уважавайте и всички други хора, без оглед на тяхната национална и религиозна принадлежност. Днеска, може би, най-важното послание е едно – мир за всички, защото виждаме в какъв свят живеем днес. Бъдете горди, че сте българи, бъдете горди със своите български корени. Използвам момента да се заблагодарим на Република Сърбия, с която имаме отлични отношения, която ни позволява да отбележим достойно всички дати, свързани с нашата история, култура и традиция. Също така призовавам всички наши сънародници в Република Сърбия за спазване на Конституцията и законите на страната, в която живеем. Днес сме се събрали, за да отбележим един от най-светлите дни в историята на българския народ, 3 март, деня на освобождението на Република България. На този ден, 1878 година, е подписан Сан-Стефанският мирен договор, събитие, което символизира възстановяването на българската държавност след дълги години борба. 3 март е повече от историческа дата, той е символ на вяра, постоянство и национално достоинство. Едновременно с това отбелязваме и Деня на Националния съвет на Българското национално малцинство в Република Сърбия, учреден още през 2003 година. Той е ден, в който потвърждаме своята отговорност да съхраняваме българския език, култура, традиции и духовното ни наследство. Нашата мисия е да бъдем символ на свързаност, партньорство и добросъседство между Република България и Република Сърбия. Да пазим своята идентичност и същевременно да допринесем активно за обществото, в което живеем. През изминалите години, съвместно с институциите на Република Сърбия, а това са правителството на Република Сърбия и ресорните министерства, както и с някои международни организации, постигнахме важни резултати. Но ни предстои още работа, за да укрепиме образованието на майчин език на всички нива, за по-добро информиране на български език, развитие на културното творчество и последователно прилагане на служебната употреба на езика и писмото. Особена символика на днешния ден придава и празникът на Мартеницата. Древна традиция, символ на пролета, новото начало, здраве и надежда. Този обичай е внесен в списъка на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Червено-бялата нишка, която си разменяме, е знак на приятелство и единство. Напомняме, че корените са ни дълбоки, а погледът ни е усмерен към бъдещето. Нека този ден бъде вдъхновение да изграждаме общност, основана на уважение, солидарност и културно богатство. Нека свободата, единството и отговорността бъдат ценностите, които ще предадем на бъдещите поколения. Само с общи усилия можем да изградим равноправна, активна и горда българска общност в Република Сърбия. Благодаря на всички, които с труда и отдадеността си допринасят за съхраняването на нашата идентичност и за укрепването на сътрудничеството между нашите народи, между нашите държави, Република България и Република Сърбия. Благодаря и на всички гости, които уважиха днешното тържество. Още веднъж честит празник на всички българи по света. На много е лет!